И ние вече сме влязли в тази спирала надолу. Стреса, симпатиковата система, кортизола, продължителното ниво на висок кортизол. Първо, повишава кръвната захар, много рязко намалява нивото на прогестерона. Здравейте на всички и днес искаме да поговорим на тема стрес. Сега доста хора живеят в стрес, Нели. Искам ти да разкажеш как да живеем сега в стресово състояние, какви ще дадеш препоръки и как стрес влияе на нашето здраве. Здравей, Диана! Да, темата е много актуална и всъщност стреса засяга всички нас. Като лекар имам какво да споделя в насоката как да намалим стреса в живота си и още по-важното как да живеем с него. Първо бих искала да определим какво е стрес. Защото ако попитаме хората, ето така на улицата случайно, вие имате ли стрес в живота си? По-голяма част от тях ще кажат не, нямам стрес в живота, всичко ми е наред. Спокойно е. Но всъщност стреса има една такава способност да влиза под кожата ни и да не го усещаме дълго време. И всъщност, когато говорим за стреса, който уврежда, пречи на организма, това е хроничния стрес. Има няколко вида стрес. Първият, който е острия стрес, някакво събитие, което се случва. Нашия организъм реагира на мига, буквално. Всякакви видове събития, които могат да ни извадят от равновесие. След това така наречения хроничен стрес, който този фактор, който по някакъв начин ни е разтърсил, продължава да действа дни, седмици, месеци, дори години. И тук можем да говорим за отношенията на работа, отношенията в семейството. Неща, които наистина не бихме отдали толкова голямо значение, но те така или иначе продължително време могат да изкарват организма от баланс, от равновесие. Така нареченият еострес, много хубав. Едно разкошно събитие, което се случва в живота ни, сватба, раждане на дете, също изкарва организма сериозно от баланс. Но хубавото е, че по време на този стрес, освен стресовите хормони, за които ще си поговорим след малко, организма отделя и много ендорфини, серотонин. Тоест всичко се балансира бързо, се връща в нормата си организма. И така наречения дистрес. Това е най-тежката форма на стрес. Нея няма как да ня забележим. Това е някакво трагично събитие, нещо, което наистина много бързо и за много дълго време нарушава нашето равновесие, нашата хармония. Това са 4 вида стрес, в които е хубаво да ги удиференцираме. Като след това аз ще се фокусирам основно на този хроничен стрес, този, който ние не забелязваме. Той действа много дълго време, променя организма, променя биохимията на организма и в даден момент ние просто се разболяваме. И дори понякога не правим връзка с това, което се е случило, това, което е в нас и работи подмолно и нашата болест, и нашето заболяване. И другото, което е много интересно, че стресът не се наблюдава от медицината. Не можеш да отидеш на лекар и да кажеш, аз имам стрес. И той да ти лекува стреса, нали така? Лекарите не се занимават с стрес. Ние се занимаваме с последствията от стреса. Повече колегите, които работят с това, са психолозите. Това е моето въведение по темата за стреса. Нели, как хората могат да разпознаят този хроничен стрес? Предполагам, те вече свикват с него и не го разпознават. Какви признаци на хроничен стрес? Хроничният стрес първо, като проява в организма, дава едни хронични болки, едни неопределени болки, основно по мускулите. Виж колко е далечно от това, което ние бихме търсили.
Тези болки нямат обяснение. Да, може малко да си се натоварил във фитнеса или нещо друго да е натоварило мускулите, но когато това продължава месеци наред, много точно показва за един такъв хроничен стрес. Какво прави всъщност стреса в организма? Той работи основно с нервната ни система, разбира се. Той повишава нивото на кортизола и адреналина в нас, всички това знаем, като повишава работата на симпатиковата нервна система. Това е нашата нервна система, която ни помага да се борим, да бягаме. В по-дългосрочен план този кортизол на практика нарушава всички метаболитни системи в организма, основно влияе на невромедиаторите, начина по който нашия мозък работи и на хормоните ни, начина по който работи нашата хормонална система. В физиологичен план, т.е. това, което самото тяло развива, това е едно хронично възпаление. Едно хронично възпаление, което също не се усеща. То върви с времето и дава своите резултати в даден орган или система, този, който е по-слаб, който е бил предразположен към един дисбаланс и потенциално развива на някакво заболяване, което вече лекарите могат да видят и да започнат да лекуват. Това противоречие, че всъщност медицината не се занимава с стрес, според мен е много важно. Лекарите трябва да започнат да гледат в стреса, трябва да го имат предвид като фактор, защото много колеги дори няма и да попитат: вие имате ли стрес в живота си или поне как спите нощем. Това променя генерално начина, по който ние ще подходим към пациента. Когато се успокои нервната система, вече можем да работим с всички други органи и системи на тялото. Докато нервната система е под огън, буквално, това хронично възпаление засяга и мозъка. Хроничното възпаление на мозъка води до депресии, това, което в момента е много често наблюдавано, и съответно след това в по-дългосрочен план до деменции. Това, което е новата епидемия, даже не епидемия, пандемия в света. Ще се наблюдава все повече и повече заради живота, в който живеем. Това дали имаме стресови фактори около нас, само това, което на мен ми направи впечатление, информацията, която ние поемаме, един нормален човек за деня, сравнява на обема на информацията, което високо интелигентен човек преди 200 години е получавал за целия си живот. Дори само тази претовареност информация е достатъчна, за да ни държи на едно ниво така сериозно, напрегнато в мозъка ни, съответно в цялото тяло. Какви ще дадеш препоръки, когато човек разбира, че той наистина е в хроничен стрес, как той може сам да се справи, как да живее, да може би нещо да използва? Какви ще дадеш препоръки за човек, който наистина е в хроничен стрес? Да, тук на колегите ми няма да им хареса моят отговор, защото стресът веднъж започна да работи в организма, много трудно можем да поправим това, което е направил. Или много дълго трябва да работим, за да върнем обратно баланса на организма. Тази система, симпатиковата, която се задейства в едно ниво на хроничен стрес, тя работи мигновенно, както казах, и когато работи много дълго време, тези процеси веднъж започнали, трудно се спират. Така че идеалният вариант е да намалим колкото се може достъпа си до стрес и още по-важното да намалим нашата реакция на всичко, което се случва около нас. Когато ти си по-спокоен, направо думата непокист е много добра. Твоето тяло няма да реагира така драстично, няма да влиза толкова дълго време в стрес. И ако трябва да изведа някаква максима за това как да се справяме с стреса, мислите, които избираш, думите, които избираш, са нивото на кортизол, което избираш за своя организъм.
И всъщност това е моя съвет. Как да се справим с стреса. Разбира се, никой не иска да живее в общество от непокисти, нали така? Искаме хората да са предразположени към нас, да ни разбират, да имат емпатия към нас, както и ние в отговор. Но един умерен непокизъм, мисля, че е решението на този въпрос, особено когато си в професионална среда, например, когато всъщност си там за да работиш. Това е много добър вариант за справяне с стреса. Защото наистина допуснали веднъж стреса в нас, там вече се задвижват едни процеси, които трудно и бавно, дълго време се работи с тях. Разбира се, зависи колко време човек е бил по тези фактори и организма до каква степен вече е декомпенсирал от нормалното състояние. Да, наистина не всеки може да бъде непокист, права си, но как влияе социална среда и влияе ли? И ако човек, например, това му се налага да живее в някакви общества, може би в семейство или с някакъв човек, който може би токсичен за него, това оказва ли влияние, съответно в стреса? Да. Нашето Отговора на този въпрос е ясен. Околната среда е всъщност тази енергия, в която ние сме потопени. Тя директно въздейства на нашите енергийни тела. Ние си говорихме вече за това, че всъщност тялото е последното ниво, физическото ниво на нашето тяло, но енергийните тела са много важни, даже те всъщност организират това физическо тяло. Така че всичко, което въздейства на енергийните ни тела, директно ще доведе и до някаква промяна в нашето физическо тяло. Например, да оставим конфликтите, нали, директните конфликти, но едно желание, което не сме реализирали. Някъде там е останало, то стои къде? То стои в нашите енергийни тела. И то непрекъснато дава възможност за оттечка на енергия, на загуба на енергия. И то съответно дава възможност тази околна среда, която може да не е много доброжелателна към нас, да ни въздейства на енергийните тела, да въздейства върху психиката ни, разбира се, а директната психика, връзка с тялото е ясна. Невромедиаторите, хормоните се променят и оттам всички органи и системи. Не само общуването ни с хората, като пряк начин на това да влезем в стрес, примерно, но дори нашето вътрешно усещане за това какво се случва около нас е много важно. Да се върнем на това, че ако ти вярваш, че светът е едно недружелюбно място, той ще бъде такъв за теб. И ти непрекъснато ще очакваш нещо, което няма да е благосклонно към теб. Някой човек няма да се отнесе към теб благосклонно, което всъщност е твоето вътрешно усещане. И това, което е лукса на нашия 21 век, в големи кавички, е, че ние много често нямаме реален стрес. Нямаме физическа заплаха. Или това, което знаем, че трябва да бягаш от животните, да не те настигнат или нещо друго. Ние имаме психическото усещане за това, че нещо ни дава стрес, нещо ни заплашва, което е още по-абсурдно. Отваряш да гледаш новините, веднага от това, което чуваш, нашите огледални неврони, които толкова добре вече са изучени, нашата емпатия, всъщност започват да реагират. Покачва ти се кръвното налягане, покачва ти се пулса, симпатиковата система започва да действа и ние вече сме влязли в тази спирала надолу на стреса, ефекта на стреса върху тялото. Значи трябва да внимаваме и какви хора, каква информация, каква атмосфера покрай нас, трябва да бъдем внимателни. Но как да избягаме от нашата реалност? Тя все пак много сега голяма трансформация и във външната среда и хората преживяват това вътрешно
не е лесно и как могат да се справят? Да. Тук вече няма отговор на този въпрос. Как да избягаме от стреса? Не можем да избягаме. Както не можем да сменим, да отменим стареенето. Това са правилата на нашата земя. Стреса отново ще върна към нашето вътрешно усещане. Каквото и да се случва около нас, с времето трябва да се научим да го държим малко по-далече. Да, може да разбираме, може да приемаме това, което се случва, може дори да съчувстваме, но има един вариант, в който да си малко по-отстранен от всичко това. Така че твоята нервна система, невромедиаторите ти да се запазят, хормоналната ти система. Стреса, симпатиковата система, кортизола, продължителното ниво на висок кортизол. Първо, повишава кръвната захар. Всички знаем вече, хората, които следят здравните теми, каква е последицата от това. Повишава нивото на адреналина, понижава значително нивото на мелатонина, това, което нас ни успокоява, което ни прави възможността да имаме добър сън. И за жените много важно, много рязко намалява нивото на прогестерона. А всъщност прогестерона е този, който ни дължи женствени. Разбира се, в комбинация с естрогените. Това ми е отговора, но за всеки един човек той трябва сам да намери за себе си по какъв начин аз да бъда леко отстранен от всичко, което се случва около мен. Говорим за този невидим хроничен стрес. Разбира се, че не можем да говорим за трагични събития, нещо, което всеки един, разбира се, ще си го преживее по неговия начин. Нели, има ли начин за лечение на стреса? Като лекар, това е първи въпрос, който аз си задавах. И вече има много изследвания, много разработки, с които колегите наистина гледат в тази насока. Първото, което е важно, че трябва да лекуваме това хронично възпаление. Ако вече се е проявило като заболяване в даден орган и система, съответно, реагирайки на това, което имаме като симптоми и органа, с който трябва да работим, лечението на хроничното възпаление, намаляването на това хронично възпаление, това е основното. Но има нещо много интересно, което съвсем скоро ми попадна. Тази симпатикова нервна система, която основно реагира на всякакъв вид стрес, работи през нашите бета-рецептори. Има и такива бета-рецептори. Хората най-вероятно знаят за така речените бета-блокери. Тези лекарства, които се пият при високо кръвно налягане, когато имаш сърцебиене, за успокояване на сърцето, те блокират тази симпатикова система буквално в сърцето. Така че кръвното налягане да намалее, пулса да намалее. Но оказва се, че в туморните заболявания тези туморни клетки имат много по-голям процент на тези бета-рецептори. Абсолютно пряка връзка с това, че туморните заболявания, онкологията е свързана с стрес, с този продължителен стрес. И вече успешно за много видове онкозаболявания се прилагат тези бета-блокери. Не за сърцето, а за лекуване на онкозаболявания. Защото когато хората са болни и те имат нужда от химиотерапия, лъчетерапия, организма абсолютно не може да приеме това лечение, ако продължава да бъде в стрес. Ако продължава това хронично възпаление, всички тези биохимични маркери да действат в организма не може да приеме даже лечението, химиотерапия, лъчетерапия. И затова, давайки бета-блокери, просто колегите, за съжаление, не си спомням точно каква националност беше статията, които са направили този ресърч, използват блокирането на симпатиковата система за лечение на онкологични заболявания много успешно. Реакцията на лъчелечението е много добра, по-добра на химиотерапията и съответно преживяемостта на пациентите значително се увеличава. Благодаря ти, Нели, и това е много ценна и полезна информация и много актуална в сегашното време за нашите зрители. Благодаря. Да. И аз благодаря за възможността да мога да споделя това, което знам. Ако се интересувате от въпросите, които следва превантивната медицина, ако искате да знаете повече за женското здраве и това как да живеем с стреса около нас, подпишете се на моя канал. Линка ще намерите отдолу в описанието.